Какво та хора? Аз съм Олеслав, вие сте с поредното видео в моят канал. В днешното видео ще играем с подобреният ми отбор. Направих някои промени от началото на World Cup евента. Взех си нов вратар, Бекъм, Кудус, Кол. Имам отделно 200 милиона, ще направим още подобрения. Така че в днешното видео ще разцъкаме ето тук на уикенд ранкинга. Виждате какво съм направил тук, между другото, след хикс ще почнем да цъкаме и тия мачове, които са тук хед ту хед. Така че цъкаме сега на хед ту хед на тези, понеже вече като стигнете на 1% няма смисъл да играете повече и просто смените, играйте на медиум и там, което е следващото. Ще отворим една стотачка между другото, така че ако искате още такива видеа, хора, мощен палец нагоре на видеото и разбира се, абонирайте се много мощно за канала с камбанка, за да може да не пропуснете някое от следващите видеа. Не знам, аз им ще го казвам, обаче някакси хората го чуват. Смисъл, ти който го гледаш това в момента го чуваш, обаче не го правиш някаква причина. Значи братлецто ми, моля те, просто обирай се за канала за още такъв контент с камбанката. Просто обирай се хора с камбанка, за да пропускате следващите видеа в канала и сте просто сред първите хора, които ви гледат. Като че ново видео, бам и зазвани нотификацията от YouTube, бам цъкате я, бам и сред първите 100 човека, да кажем, които ще гледат новото видео. Ай сме един отбор да го цъкна на актив. Дайте, че можеме! Имаме 5 мача да изиграеме. Знам, че доста от вас се кефат на такива геймплей видеа, така че нека да видим сега как ще се представя аз. Сега с новото отбор, че вече разцъкам си в мобайла в последно време. И би трябвало разпечелиме всеки един пиче с доста купи под мен. Обаче хора, искам да ви кажа, игра с някакви опоненти, които са примерно Про едно, което там 330 000, а аз съм 911 и съм бил, виждам баджа за топ 250 на света. И се затруднявам, разбирате ли? Едва му успявам да ги бия. Имам 3 удара в матча, те имат също даже повече удари и успявам да ги бия и някакси примерно с 3 на 1. Не знам, че така се получава. Скрипта, на скрипта ли се дължи това нещо, на какво се дължи не знам. Но сега ще видим как ще се представим с този опонент. Между Дембеле ще бъде продаден след края на евента. Да, ще сменим просто малко отбор. Така да видим сега Ферандо Торес. Ферандо Торес подава към Дембеле, страхотен шанс за България. Дембеле на хубава. Дуспа ще има ли там? Не. Гле, гол, what? Какво? Това беше някакъв много такъв иллюминати гол. Намеря ми се стори, че излезе и че удари външната мрежа. Някой ми се привидя. Привидя ли ми се какво стане? Я да видим. Хвещо губе, човек. Как влезе това, бе, брат? Хора, не знам какво беше това, честно ви казвам, не знам какво беше това, но повеждаме се и на 0, let's go. Стоичков прави финт, Христо Стоичков. Стоичков на хуба. Стоичков прави финт, той е Стоичков. Подава към Кудус, 2 на 0. Ето това е нещо, за което си говорим, е. Ето това е размазвацията, която искаме да виждаме. Ето така искаме да убиваме направо от бой всеки опонент. 10 на 0 ще биеме този матч. Вижте, най-голямата ни... Напишете долу в коментарите колко е най-голямата победа на FIFA, която се прави срещу реален опонент, естествено, защото иначе аз съм бил с 10 на 0 бота. Говорим си за реален опонент на head to head. Какъв беше то тъжо, човек? Човек, какво беше това, бе, брат? Хора, скрипта! Сега ако ми вкара гол, буквално това е скрипта, човече! Хора, това буквално е скапания скрипт, какво? Аз дори не подадах на там, какво беше това, бе, човек? Занети. Занети, стреля, Занети, спасяване! Дембеле със странична ножица, обаче какъв пропуск само на Дембеле? Торес, стреля! Какво спасяване, човече, на вратаря, хора! Хора, вече трябваше да водим с 4-5 на 0. Центриране. Рюдигер! Кудус! Хонг Джонг Хонг Монг Сонг. О, не, човек! Брат, не! Браво, бе, Вандерсар! Вандерсар спася, че е кулар, добре! О, хора, това беше леко напрегнато. Пиче направи огромен пропуск. Тук ни върза, бих казал. Центриране, Торес! И какво е това изчистване? Мале, какво беше това, бе, човече? Трябваше някакво тук от тия аниметата. И на зума и лева изчистване. Кудо стреля! И какъв пропуск, човече, не мога да оцени вратата. Торе изпуска към Стоичков, това трябва да е края на матча. Христо Стоичков, стреля Стоичков, 3 на 1 за България. Ето това трябваше да се случи. И то Стоичков реализира. Българина, може би и Христо Стоичков ще стане до края на футбола ми, ако ме пуснат някаква нова карта на Стоичков.
Естествено, ако пуснат си купон на момента, аз съм първия, който си я купи, ще направим естествено геймплей видео с нея на секундата. Спасов да... Аре, ще пуснем Спасов, човече. Аре, давай, искам Спасов да влезе в игра. Айде, EA Sports, пускаме Спасов. Спасов 52 ще влезе в игра, чек. Феррандо Торес да пуска влиза Спасов. Бронзовият българин, най-слабият българин в играта, влиза в игра. Ето го Спасов. Спасов се опита да направи финт, това, че е толкова слаб, че той не знае на кой свят се намира Горкия. Може да направи подаване и асистенция към Спасов. Центриране е, не, това ще е гол на Дембеле. Гол на Дембеле, исках Спасов да вкара, човече. Исках Спасов да вкара. Ще го пускаме. Айде хора, ще го пускаме Спасов да играе, понеже е българин. В някои матчи е така, като водиме с по 2 на 0, примерно, ако изобщо се случи това, защото не се знае. Дали изобщо имаме повече така смет да водиме с толкова много. Защото все пак мога да ни даде по-силни опоненти. Ще пускаме Спасов, човек да мога да вкара гол. Искам просто бронзовия Спасов. Ето, той не знае, че той не може да се позиционира, брат. Той не знае къде да ходи Спасов, чу. Ето пас към Спасов! Спасов! Гол! Гол на Спасов! 5 на 2 за България! 5 на 1, не! И прави така Спасов. Спасов, човек, и кората, човече. Спасов карва гол 52, оверал на тия. Спасов, който не знам къде играе, между това за първи път го чувам топ, че ако не беше FIFA-та, нямаше да знам за него, но Спасов карва дебютния си гол за нашия отбор. Асистенция на Хрис Тичков, българска комбинация носи последното попадение на България, 5 на 1, уникално просто. Зипи, чакай, няма и 300 000 купино хора, случва ми се точно също такъв опонент, да не мога да отправя удар цяло първо по време, разбирате ли ме? Много ми е интересно, сигурен съм на много от вас ще ви е интересно. Как ще се представя сега същото опонент, който е с почти 700 000 купи по-малко от мен, човече? Кудос сега. Прави финт, Кудос! Стреля Кудос, рикошет, спасяване на Нойер! Торес подава към Христо Стоичков. Стоичков сега с топката. Христо Стоичков, нахуя Стоичков! Стреля Стоичков и 1-0! Христо Стоичков открива резултата. Много ми е кеф, човече. От 8-9 месеца може би вече гледам Христо Стоичков. Всеки един гол, който вкарам с него ми е уникален кеф просто. Уникален кеф ми е да вкарам с Христо Стоичков. Центриране сега, Гулит 2 на 0, Гулит вкарва, Гулит, човече, Гулит бележи колорад с глава, 2 на 0. Уда, спасяване на Вандерсар, окей, доста добър Вандерсар в до тук, вил ти сега гледа как ще ми вкара, защото е тъп корър, човек, той предния пиш ни вкара. От корен. Добре, оцеляхме, наверно. Оу, какво стана, бе, човече? Спирай го, бе! Брат, влез на това, ако бе, обяснете ми това сега, ако не е скрипче. Трима човека му се мятат на шпагат, гледайте! И нито, гледай, той буквално си минал през него, човек. Мята се на шпагат и минава през него. Е, това, ако не е скрипт, не знам какво е, пичове. Наистина не знам какво е. Преминава си буквално безпроблемно покрай защитника. Торе сега, какъв е този рикошет и гол, добре. Добре, абсолютно напълно заслужен гол, аре, стига, бе, човече. Какво беше това овладяване на Торес? Са, не знам човек какво беше това, но 3 на 1, добре. Кара, хайде, ай са, добре, ай ще го приеме. Апрув. Спасов влиза в игра. Чакайте малко, бе. Спасов на момента, аз забравих, че трябва да играме с Спасов, бе, човек. Аз забравих за него. Той е герой от предния мач, нали? Вкара гол там, ама баба. Топката ще излезе, човек, няма да е това. Естествено, човече, естествено. Спасов, легендарния Спасов влиза в игра. Дори първото му не го знам какво е. Чакай бе брат, не бе човече! Еми Стоичков ще трябва да вкара. Брат, Стоичков! Стоичков! Какво направи бе бро? Къде е Спасов? Това ли е Спасов? Кой е Спасов? Мисля, че тук е Спасов. Не бе човече, искам да подам на Спасов бе брат. Абе човек, не на Рюдигер бе! Исках Спасов да вкара! Ма тъпия Рюдигер ми се набута там при него. Исках да цъкна върху Спасов. Само че Рюдигер се набута там и не успях да подам на Спасчо. Еми кога са прави? Не успя да вкара Спасов гол, но следващия матч го пусна направо титуляр. Ами аз се базикам, наистина ще вкараме Спасов да играе, човек. Пускаме Спасчо. 52 врати е Спасов на върха на атаката. Че долу-горе, окей, смисъл, кой е такъв опонента. Има шанс Спасов да вкара даже хетте. Хора, вижте колко ни падна атаката. Сигурно беше 120 атака, сега е 101 заради Спасчо. О, това е Спасов, човек, мале, той толкова... Зле се усеща това Спасов, че направо не може да си представите. Гулит. Гол. Спасов! Гол! Гол на Спасов!
Спасо Валери, че го ползва Тамилта и пак си прави неговия селебрейшен, човек. Спасо се окаже много добър, бе. Гледайте какъв гол вкара, бе. Гледайте какъв гол нацеби 52 лара на тия Спасо. Гол, човек. Брат, скандално. Хаверт, човек, вкарва един на един. Ето го Спасов. Спасов. Ще има ли удар на Спасов? И какъв пропуск само. Спасов отново стрелял, но спяло цели вратата. Мара бе, Спасляк. Спасляк, моля те бе, човек. На кое наказателно поле? Спасов, на кого стреля Спасов? Какъв пропуск на Спасов? Спасов, моля те бе, човек, вече трябваше да си вкарал хетри, бе, пич. Какво правиш, брат? Сига, бе, сига с това Спасов, бе, човек, че три пъти ми пуска смяна да ми предлага. Казал съм, не, не, начи. Знаете ли какво начава не EA Sports? Това е кол. Кол сега. Кол на хуба. Кол! Центрирането е много лошо. Кудо стреля много зле. Шанс там обаче какво става? Ужасно отиграна ситуация. Хюмин джорита топката напред, това е край на матча. Еми Спасчо вече ни загуби матча, това му е, е, това е Спаса май, да, ето го. Спасчо ни загуби матча. Общи ли, ние не го загубихме реално, но всичките удари бяха негови и не успя да вкара човека. О, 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 не човек, тук май няма Спасов да играе, ми се струва обаче. Спасов май ще напусне игра още във втората минута. Пиче е FIFA Champion. И то купи, които не знам ли изобщо някога съм стигал аз. Така че в този матч ми се струва, че ще трябва да се стегнем и то много жестоко. Защото Спаса каквито пропуски правеше миналия матч. Тук няма да мога да си позволи тия пропуски. Малко се излигави. О, че, какво? Ще играе с някакъв много странен отбор, брат. А ще оставим Спаса. Ще оставим Спаса, ако ни поведе опонент, тогава ще го... Тогава няма да ще го таковаме. Ще го пуснем Торес. Но ако за момента, ако това му отбора, той пича, не е направил това, което аз съм направил, примерно да си пусне просто на резервна скамейка да сложи бронзаци. Ето сега ще има центриране на кол, ужасно. Центриране към Спасов, гол! Гол на Спасов! 52 бронзов футболист реализира човече. 52 оверавът бронзов футболист кара на човек, който е FIFA чемпион. Спаси че бълежи човек. Много правилно решение от наша страна. Спасов карва гол. Човек, който е FIFA чемпион, той буквално сигурно е в топ 200 на света бе човек. И бронзов български футболист вкара гол. И това бачи един на един. Аре бе човече, стига бе брат. Бързо ни изравниха. Ей ми брат, той реално с карта, които играе са много зле човек. Реално карта, които са много зле и долу-горе са ни изравнени силите. 2-1! 2-1 човек, то такъв удар направи Зидан, човек, на мен ми крашна играта направо. Такъв удар направи, че направо... Глей, мара човек, стига брат, аре брат, моли такива играчи да вкарват. По някакъв начин да, минава си просто човек. Просто си минава. Ами Спасов е време да напусне. Спасов е виновник. Спасов е главният виновник. Без никакви лева лъпове пича си вкара бата, гледай. Надскача си Рюдигер. Какво да кажем повече? Кол прави прекрасен финт. Кол! Трябва да вкара и го прави! Връщаме се в матча. Аз ще Кол бележи. Пича е мод, обаче май това беше мод от притеснение ми се струва, защото кол бележи човече, прекрасен финт на кол, прекрасен завършваш удар. Ай, 109 кол демонстрира класа си в доста важен момент. Ето че имаме 30 минути, дори за обрат имаме. То реално и равенството ни го отчита като победа, така че... Съняваме, че ме късме, това е страхотен шанс за Кудос обаче. Ах, сега това е... О! Торес! Торес! И 3-3! 3-3 успява да издравим нашия опонент. Ето че... Вече не ни го праща този емот, който ни праща преди малко. 3-3. Фернандо Торес успява, ето че скрипта и нас на малко така ни е побутна. Но абсолютно напълно заслужено. Гледайте какви скрипти глави ми вкара той. С кройв с глава. 89 ретнатия кройв човече. Аре стига, аре малко по-сериозно. Стоичков не успя да направи финт. Това ще бъдеш от тази среща. Успява да измъкнеме. Победа печи очевидно не е изобщо доволен. Аз обаче съм супер доволен от това, че успяхме да измъкнем хикшто такъв скрипт на топорент. FIFA Champions си е печагата, много сериозен опонент с гол на Спасов.
3-3 гола, просто перфектно си играхме, изиграхме всяка ситуация, която имахме, така че мисля, че успяхме да си заслужим равенството. А! Е, къде има ти дената енергията, бе? Защо нямам тогава? Отворът не ми даде да си изиграва последния матч. Ми ари си отворяме поне с тачката. Топ плюската, да видим какво ще ни се паде. Стоунс! Стоунс, за жалост нямаше локалата анимация, но 103-ка ни дава реално, което е окей. Нямаше анимация, което малко така да звали нещата, но... Стоунс, който е окей, смисъл, той може би не се продава, че да видим си продава Стоунс просто. Бая е паднал Стоунс, човек. Абонирайте се много лоши за канала, цъкайте палеца нагоре. Просто да, абонирайте се за канала с камбанка, наистина много си скиф, ако се абонирате за канала. Просто абонирайте се за канала. Пряше да хора, това е с това видео. Аз бях Ваня Славов, довиждане и до следващия път. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search for